Ти е гуманцето. И за всички, дето имат проблеми с събирането на плащанията. Бой по гърба и рекет. Искаш ли фактура? Или 24 часа трепет. С ДДС или без ДДС? С ДДС или без? Искаш ли фактура? Ти е гуманцето. С ДДС или без Д? Искаш ли фрактура? Сърцето. Фрактура на коляното или на пияното? Искаш ли да те опъна на пияното? Кога ще чакам аз тебе, бе? Пак изпускаш соковете, моето момче. Почесвам си коляното. Къде са ми запалките? Къде са ми щракалките? Къде са ми близалките? Ти е гуманцето. Ще вземем жена ти, ще ходим по адвокати И ще чупиме краката на баща ти. Разбрали сме се нещо, къде са ми процентите? Ще ви разкъсаме с зъби плацентите. Заради теб си направих нова фирма. Гледай да не станеш моята Уилма. Гледай да не станеш моята или нашата. Ще те преследваме като Индиана Джонс. Антилопа ще разбиеме главата ти с сопа. Някой лош човек на вратата ти ще потропа. Не харесвам твоите счетоводители. Искаш ли да станем твоите поръчители? Не харесвам твоите счетоводители. Искаш ли да ти поръчам изтребители? Кога ще чакам аз тебе, бе? Пак изпускаш соковете, моето момче. Ще говориш ли? Да. Наистина ли? Ало, здравейте! Видях една обява за бизнес възможност. И се обадих да питам каква е възможността. Здравейте. Някаква пирамида ли е това? Не, Добре. в никакъв случай. Не знам. Добре. Принципно очаквам редовно да си плащате. Да не отцапате отново гащите. Почесвам си коляното. Къде са ми запалките? Къде са ми щракалките? Къде са ми близалките? Искаш ли фактура? Ти е гуманцето. С ДДС или без Д? Искаш ли фрактура? Сърцето.